Така, като изключих, ще тръгна с един спомен за един академик български. Няма да му крия името, защото тайни неща не си споделяме. Академик Илчо Димитров, който на времето ми четеше лекции по документалистика и мемуаристика. Много интересно, между другото. И той твърдеше, че че спомените, мемуарите не са надежден исторически източник. Поради проста причина, че всеки, който ни пише, нещо така, го докарва повече, кой да изглежда добре, отколкото противници му и така нататък. Финалът беше, който и той не да се спомни. И се оказа, че е прав. Днес сме събрали за една автобиография. Автобиографията на него лично по сега втора. Те не само както пише в заглавието, една необикновена съдба. Това е необикновена книга на един човек, който се е родил като княз Търновски, на 6 години става цар, на 9 е принуден да напусне родината си и 49 години и 9 месеца по-късно се връща в България.